Господин Великов, честа победа, коментар за мача. Благодаря, мисля, че като и в целия мач бяхме по-добри отбор, издарваме, отмениха ни два гола, не знам дали втори не беше от корен, не знам как го отмениха. Издарваме още 2-3 хубави положения за гол. Мисля, че като цяло владеем повече инициативата и бяхме отбора, който дали по-чести положения. Вече го споменахте, как видяхте и двете ситуации при отменените голове? Сега за първия не съм сигурен, за втория от корнер човек техен студент градата, отмениха гол, далха за са, не знам, трябва да се погледне, но всичко завърша добре, когато всичко е добре, когато завърша добре. Равенство в първия кръг срещу един от претендентите за родния елит. Сега победа като гост на Поморие. Определено Каряна показва израстване спрямо миналия сезон. Да, мисля, че отборът така показва израстване. Така трябва да продължаваме да играем всеки матч. И съм сигурен, че ако продължаваме сега да играем и отбор на Каряна, няма да трепери до последния кръг да се спаси от изпадане. Това ли ще е и целта пред Каряна? За сега това е целта, но знаете всички, като апетит за седенето.